Здравейте! Аз съм Константин, на 31 години и съм музикант. Моят скрит талант е да говоря езика на децата. Сутринта, розата е хубава и чиста. Мечтите се сбъдват тази сутринта. Преди 3 години записах албум с детски импровизации и композиции «Кой живее в микрофона?». Поканих децата в студио, а след това излязохме на професионална сцена, за да покажем нашите идеи. Скоро един носорог влезе в класната. Преподаваше ми в математика. Възможно ли е носорогът да смята до повече от две? Как мислите? Мама простира, простира, мама простира, простира, мама простира, и едно време чисти. Бам, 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 бам. Мечтата ми е да продължа този проект. Искам да отида в по-малки населени места, да се срещна с деца от детски домове, центрове и защитени жилища, за деца със специални образователни потребности. Искам да запиша техните идеи, защото вярвам, че заслужават да бъдат чути. Знам, че музиката им ще намери своята публика. Светиш ми чудесно, светиш ми чудесно, светиш ми чудесно ти, ла-ла-ла. Светиш ми чудесно, светиш ми чудесно, светиш ми чудесно ти, ла-ла-ла.